Имам жесток куш, ако искаш да си дръпнеш преди самолета. Добре, ще те отпусне. Къде си го скрила? Всъщност, забрави. Няма даже да питам. Добре, няма да ти кажа. Добре, да ще ти кажа. Където слънцето не огрява. Много хора си мислят, че това значи вагината. Но всъщност е анусът. Имам дрога в задника си. Да знаеш, ще си докараш инфекция. Не можеш да си докараш инфекция през ануса. Това е анус. Добре. Достатъчно. Голям човек си. Да сменим темата с един въпрос. Мислиш ли, че ситуацията с Райан и Саша дали още е проблемна или е в миналото? Дано, защото планирам да се натряскам като бяла жена и никой от вас няма да ми убие мерака. Това е дезинфектант. Гори! Като знам какви си ги вършила с устата си, няма да навреди. О, Боже! Хапче за смучене. Да.